Добре дошъл в PokerStrategy.com, твоето професионално покер училище. Изборът на правилните начални ръце е половината битка в No Limit Hold'em покера. Ако влезеш в играта с правилните карти, ти не само ще избегнеш всички видове сложни ситуации в следващите рундове на залагане, но и всъщност ще се увериш, че имаш най-силната ръка. В този видеоматериал ще научиш как да играеш преди флопа. Кои карти са годни за игра и трябва да ги играеш, както и как да извлечеш максимална печалба с тях. Ще получиш общ преглед на таблицата на началните ръце, която представя стратегията за първия рунд на залагане по един лесен за разбиране начин. Както и във всички други стратегически раздели, ти можеш и би трябвало да свалиш или принтираш таблицата и да я използваш по време на игра. Ще започнем с преглед на позициите на покер масата. Към края ще започнем с конкретни стратегически идеи. Каква е позицията ти на масата? Кога точно е твой ред да залагаш, зависи от това къде седи дилърът. Колкото повече играчи има между теб и дилърът, по посока обратна на часовниковата стрелка, толкова по-рано трябва да действаш. Това се нарича позиция и ти показва кога ще дойде твоят ред да играеш. Ако твоят ред е по-рано, то ти си в ранна позиция. Ако си в късна позиция, то ти ще залагаш сравнително късно във всеки от рундовете на залагане. Това е важно, тъй като колкото по-рано е твоят ред, толкова по-силни трябва да са картите ти. За всеки играч, седнал след теб в рунд на залагане, вероятността да има по-силни от твоите карти се увеличава. Колкото по-ранна е позицията ти, толкова по-силни трябва да бъдат картите ти. Маса с 10 играчи има и 10 позиции. Те са подредени в 4 групи. Ранна, междинна, късна и блиндове. Двете късни позиции. Дилърът и играчът вдясно от него се намират в двете късни позиции. Дилърът се нарича и бутон. Показан понякога като БУ, а играчът преди него е кът-офа. Показан понякога като КО. Трите междинни позиции. Тримата играчи, седящи след късните позиции, по посока обратна на часовниковата стрелка, се намират в междинна позиция. Те са познати като MP1, MP2 и MP3. Трите ранни позиции. Тримата играчи, седящи след междинните позиции, по посока обратна на часовниковата стрелка, се намират в ранна позиция. Те се наричат и УТГ-1, УТГ-2 и УТГ-3. Двете позиции на блиндовете. Двамата играчи, платили малкия и големия залог, се наричат блиндове. Играчът вляво от дилъра се нарича малък блинд, SB. Той е платил по-малкия от двата задължителни залога. Втория играч се нарича голям блинд, BB. Той е платил по-големият от двата задължителни залога. Какво става, когато има по-малко от 10 играчи? Този общ преглед е с предположението, че на масата има 10 играчи. Това обаче не винаги е така. Ако на масата има само 9 вместо 10 играчи, то ранните позиции са с една по-малко. При 8 играчи има само една от трите ранни позиции. При 7 играчи вече няма ранни позиции. Колкото по-малко играчи има на масата, толкова повече позиции отпадат. Първо ранните, след това междинните и така нататък. Кои карти да играеш? Като цяло, на въпроса с кои карти да влизаш в играта, най-добре се отговаря така.
Колкото по-ранна е позицията ти, толкова по-силни трябва да са картите ти. Точно кои карти са годни за игра, можеш да видиш в таблицата на началните ръце на PokerStrategy.com. Просто я принтирай и винаги ще знаеш какво да правиш по време на игра. Таблицата обхваща три области. Началните ти ръце, какво са направили опонентите преди теб и позицията ти. Първата колона – картите. Първата колона ти показва възможните начални ръце. Те са представени с помощта на съкращения. АА означава чифта са. 9-9 – чиф деветки. Ако ръката ти не е в списъка, хвърли я. Играта с нея няма да ти донесе нищо хубаво. S до картите означава от една боя. O означава от различни бои. Ако след картите няма нищо, например AK, това означава, че няма значение дали са от една боя или не. Втората колона. Какво са направили опонентите досега? Във втората колона виждаш възможните отговори на въпроса какво е направил опонентът ти. Естествено е да играеш по различен начин, когато някой е рейзнал, тъй като това означава, че държи силни карти. Трета до шеста колони. Действията ти в зависимост от позицията ти. Позицията ти казва в коя колона да гледаш. Ако си в ранна позиция, ти трябва да погледнеш към третата колона. Ако си малкият или големия блинд, използвай последната колона. Какво означава терминът Call 20? Ако играеш ниски покет чифтове, като 5-5, ти очакваш да удариш 3 еднакви на флопа. Това се случва само в около 12% от случаите, но ако удариш, ти ще имаш много силна ръка, която ще ти спечели доста пари. Ето защо е печелившо да рейзнеш с нисък чифт. Стига опонентът ти да има достатъчно пари. Ето защо в сила е следното правило. С нисък покет чифт можеш да колнеш рейз, само ако опонентът ти има поне 20 пъти размера на рейза в стака си. Това обаче важи и за теб, тъй като можеш да спечелиш само толкова, колкото успееш да заложиш. Затова и би било безсмислено да колваш, ако имаш по-малко от 20 пъти размера на рейза в стака си. Това е значението на термина Call 20. Ако рейзваш, доколко трябва да е? В случай, че никой не е рейзнал преди теб, рейзът ти винаги трябва да е 4 големи блинда. Ако, например, играеш NL 10, 5-10 цента, трябва да рейзнеш до 40 цента. За всеки липнал играч, влязал в ръката без да рейзва, ти добавяш още един голям блинд към рейза си. Рейзваш до 4 големи блинда плюс един голям блинд за всеки лимпър. Ако преди теб е рейзнал само един играч, ти рейзваш 3 пъти неговия рейз. Ако друг играч преди теб е колнал този рейз, то ти добавяш един път размера на рейза към собствения си рейз. Ако двама играчи преди теб са колнали рейза, ти добавяш 2 пъти стойността на рейза. Рейзваш 3 пъти първоначалния рейз, плюс един път за всеки играч, който е колнал рейза. Ако преди теб е имало 2 или повече рейза, ситуацията е доста ясна. Без монстър ръка не би желал да се въвличаш в пота. Затова и хвърляш картите си, без значение колко добре изглеждат, освен ако не държиш чифт аса или попове. В този случай влизаш all-in и залагаш всичките си пари. Нека повторим. Играеш само ако имаш чифт аса или попове и с тези две ръце просто влизаш all-in. Какво да правиш, когато някой рейзне след теб? Ако имаш чифт аса или попове, ти със сигурност трябва да рейзнеш.
Най-добре е да заложиш всичките си пари и да влезеш all-in. Начинаещите понякога имат проблем при правенето на това, но всъщност вече си напред пред всички възможни чифтове с около 80%. Няма да намериш по-печеливша възможност от това да заложиш всичките си пари наведнъж. Ако имаш каквато и да е друга ръка, просто фолдни. Дори и да е асой поп или асой дама, без значение колко ти е трудно да го направиш. Единственото изключение са чифтовете. Имаш готова ръка. Както вече споменахме, има едно изключение. Ако имаш чифт, който е по-нисък от аса или попове, ти можеш и да колнеш в случай, че ти и опонентът ти имате поне 20 пъти сумата, която ти е необходима за кол. Точно както кол 20 правилото от таблицата на началните ръце, ти очакваш да удариш 3 еднакви на флопа. В този случай имаш доста добър шанс да вземеш целия стак на опонента. Опонентът ти рейзва, но само до минимума. Често на по-ниските лимити, играчите са склонни да рейзват само минималната сума. Без значение какво мислят, няма много смисъл от това. Ако си влязал в ръката и някой е рейзнал само до минимума, т.е. е мин рейзнал, то ти със сигурност трябва да го колнеш. Естествено, изключение тук са аса и попове, тъй като трябва да ри-рейзнеш, ако държиш тези ръце. Обзор. Ако си разбрал как да ползваш таблицата на началните ръце, то би трябвало да се справиш добре по време на първия рунд на залагане. Избирането на ръце е половината битка и много играчи хвърлят парите си на вятъра тук. Те играят твърде много негодни за игра ръце и не знаят кога да се откажат, тъй като смятат, че картите им изглеждат добре. Ако избираш внимателно картите си преди флопа, както е показано в таблицата на началните ръце, то ти ще си спестиш взимането на трудни, стресиращи решения след флопа. Особено на по-ниските лимити, опонентите ти хвърлят парите си. Няма причина да създаваш проблемни игрови ситуации. Мотото е печалба чрез фолд. В следващия видеоматериал ще разбереш какви ръце можеш да удариш на флопа и на следващите рундове на залагане. Екипът на PokerStrategy.com ти желая много успех по масите!